Здравейте, аз съм Калян. Изгледал съм целият каталог на Netflix за 30 дни. Смея не да кажа какво има на дъното. Здравейте, и аз съм Калян. Карам такси. И за това ще си говорим за филми. Така е. Ако нямате какво да правите на скучна петък вечер, елате на бар с нас и ще говорим за каквито филми сме гледали. На здраве. 방이 살짝 바뀌면서 살짝 곡선이 그려졌고요. 네, 바우만 골키퍼가 방향을 읽었지만은 수비하고 굴절이 있기 때문에 바우만 골키퍼를 박수! Давай нашите! Може ли да му лъкнеш малко, опитвам се да чувам истинския коментар. Ти си. Абе, Кало. Виж, Юлиан Верго влезе в бара. Абе, ако го съборим, мислиш, ще ме дадат по новините вечера. Абе, това не е Юлиан Верго, бе, той отзад в колата. Ако е там, ти защо си тук? Ами, само до туалетно. Абе, Кал. Твоя туалетна беше преди 5 чаши. Не е лесно да си таксиметров шофьор. Ами, какъвто и да е живота, ти винаги ще бъдеш Кал на моя Кал. Не, ти ще бъдеш Кал на моя Кал. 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 Абе, Кал на моя Кал. Нека говорим за филма, който гледахме. Сърцето на машината. Ония хубавия филм за тинейджърките, за Бургас, за морето. Забавен филм е за цялото семейство. Заведете баба ви. Но презирам белия страх, бялата глупост, бялото предателство, бялата мъгла, нищото. Здравейте, зрители! Аз съм Кал. Здравейте, зрители, и аз съм Кал. И днес ще говорим за новия филм на Александър Косев. Александър Косев. Петия на моята Петия. С какви хора работа? Да. Кал, какво мислим за Петия на моята Петия? Ами, откъде да започна? Филма, според мен, е хубав. Мисля, че така ще започна. Значи искаш днес да се караме. Да, явно ще се балансираме пак с тебе, защото на мене филма ми хареса, а на тебе, доколкото разбирам, никак. Никак е силна дума. Мисля, че си има проблемите, но освен това просто заснели са го добре. Освен нали в началото, когато има големия кадър в морето и се вижда шумно всякъде. Дигиталния, червените, сините, зелените точки. Той беше естетически точно, Кал. Между другото, точно в началото филма започва с едни сцени с деца как карат колела в парка. И беше естетическа, че не е фокусирана. Беше плитък фокус, между другото получи им се, просто бяхме твърде близо до екрана в киното. Аз мисля, че им се получи. Искаш да разкажеш какви други хора имаше в киното, освен нас двамата? Да, освен нас двамата, не мога да се отрече, че може би таргет групата беше основно хора, които са по-навъзраст, защото хайде да си го кажем. Лелки. Филма... Да, не е точно Марвел публиката. Във филма, не е точно Марвел публиката, но все пак във филма става въпрос за творчеството на Петя Добарова, поетеса, с която, за съжаление, повечето мои хора не са запознати. Yeah. И в този смисъл, да, имаше доста възрастни хора, но и не е малко деца. Най-вероятно бяха завлечени от родителите, защото не са намерили дете-гледачка. Ти нямаш сърце. Мое предположение. На здраве. Филма става дума за младо момиче, на име Петя, която е голяма почитателка на Петя Добарова. Разбира се в Бургас, разбира се. И нали, без спойлери, но филма е вдъхновен от живота на Петя Добарова. Мисля, че може да сетите на къде върви историята на това момиче. Да, филма има така... Става дума нали, за проблемите в живота на тинейджърка до някъде. До някъде, да. Основният конфликт е между нея и нейния директор, игран от Юлиан Вергов. Точно така. Да. Всъщност опитали се да направят филм, който не е точно биографичен. Мисля, че това също не е спойлер да го кажем, защото... Реално не разказва историята на Петя. Мисля, просто споменава основни неща за нея. Тя е била поетеса,
Била Да. млада, жила по време на свободата и разбира се трагично се самоубила на 17. Да. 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 Между другото, на 4 декември 79 е станало това и филма е трябвало да излезе на 4 декември 2019. Но нещо За да случи, бъде- викаш. Но нещо там в този период Чакай. се случи, Не, което Чакай. Ако било 4 декември 2019, забавили се просто. И след това се е 3 случило. месеца. Ами имало предполагам, че е имало някакви проблеми в продукцията. Във всеки случай Капитал бяха споменали, че е отлагана 2 години премиерата. Което ме кара да мисля, че горе-долу в този период е трябвало да бъде. Може и да не са успели за 4 декември 2019 и наистина това да се оказва още по-голям проблем заради пандемията. Но както и да е, вече е по кината, можете да го гледате и въпреки, че с леко закъснение пак отдава според мен доста идеята така... историята да е вечна. Да. Да, но и да отдаде на Петя Добарова така, нали, да направи така, че да си спомним за нея. Какво мислим за младата Петя? Александра Костова Мгм. е много добра актриса, по мое мнение. Да. Това е вторият филм, в който съм я гледал. Гледал си е в Маймуна, нали? В Маймуна точно така, който, айде няма да симпвам, но аз съм голям фен на Маймуна. Нали, ако някой не е разбрал, аз съм фен на Маймуна. Аз мисля, че нали, момиче добре се справи нали, с сценарий, който й беше даден. Но трябва честно, понеже нали, филма има 2 сегмента, което е нали, историята преди голямото събитие Мгм. и това след като е малко по фентази, повече метафора, защото нали, в трейлера виждаме, че има сцена, където тя реално говори с духа на Петя Добарова, Мгм. играна от... Алиса Атанасова. Определено изглежда като опитна актриса, дай беше едно от най-добрите попадения в този филм. Нали, беше била наета, защото адски много прилича на Петя Добарова. Да. Значи тук може би е момента да споменем, че това се явява реално дебютния филм на този режисьор Александър Косев, Да. който повечето от нас може да помнят като един от докторите от Клиника на третия етаж. Скъпи зрители, ако не знаете какво е Клиника на третия етаж и не помните когато Джордж Буш младши е бил президент, моля не разговаряйте с мен. Ти си говори за древни времена. Древни, но хубави времена Да, бяха. беше, Ситкома да. беше забавен. Да, така. Този човек, близо 20 и нещо Да. години по-късно Но- успява да направи своя дебют в киното с този филм. И това, което исках да спомена, нали, че фентези сцените, които според мен са най-слабата част от филма, просто трябва да го кажа, Мгм. защото това е свят, където, нали, в смисъл метафора е, нали, така че не е нужно да има логика, или размисъл, или добра игра. Защото през цялото време някакси говорят, сякаш репетират за пиеса. 40 години обикаляш из пустинята. Не е ли време да пристигнеш вече? Особено нали, младата Петя, в тези сцени тя главно говори с ето такъв глас. Някакъв такъв чуден и приказен. И се говори за чудни неща, като поезия. И това какво означава да си младо момиче? Не знам. На мен любимото ми е Луна парк. Но заради дневника и защото винаги когато Луна парка идва в Бургас и като че ли дневника и се ощастливява и тя става много щастлива. Но... Ти нямаш сърце. Така е, не сте се говори така. Добре, през целия филм ли ти беше така или само в тия сцени? В тези сцени най-силно беше така. В останалата част филма говори по-нормално. Да, добре. Радвам се, че това поне и призна. Да, очевидно нали, не реални гласи или начин, който тя реално нали, говори живота, просто е играта и в тези сцени. Кои? Може би класическите стихотворения. Да съм слънчево момиче. Да. Целите сцени, които се развиват на плажа, просто... Не ти харесах. Не. Добре, само тук за да уточним съвсем, защото не знам дали стана ясно. Да. Нали, тя е момиче, което и се случва нещо и започва, влиза в нещо като съновен свят и комуникира с Петя Добарова. Да. По-скоро нали Петя Добарова, която тя си представя. Да. Може да го сравним с Хитлер от Джорджо Заека. Да изражем тази част. На здраве, Кал. Подготвили сме си бележки. Добре. Ако искате, аз мога да започна. Ема ти мога да пишеш? Да. Аз не.
И затова не съм си приготвил бележки. Значи, това, което сме записали за филма. Яйца, мляко, кашкавал, хляб, буза. Това е най-интелигентното ревю, което съм чувал. Говорих от сърцето. Да, първото нещо, което съм спомена е... не знам дали това е от филма или от киното. Обаче този филм, който е на български, имаше субтитри. Чакай, извиня, че те прекъсвам. Дай от начало, защото май хванахме малко от смеенето на Анди, когато ти започна да говориш, само за да сме сигурни, че... Какъв Анди? Във филма, който е на български, Така. имаше субтитри. Не знам дали това е от филма или от киното. Просто беше странно решение. Може би това е за... Не е ли за глухите хора? Не, това е за чужденци, да могат и те да следят историята. Ама те бяха на български субтитри. Трол. Да, но следях субтитрите. Просто от време на време, да признавам, не ми хваща много интерес в филма, така че следях субтитрите, които очевидно са не също качество, като дори субтитри на киноарена, така че най-вероятно са от филма. И нямам дали са вградени във филма, което ще е странно решение. Обаче имаше доста правописни грешки, от време не забелязвах. Правописни грешки имаше доста, обаче... Както и субтитрите понякога казаха друго от това, което актьорите казаха. Искаш да ми кажеш, че ти си гледал час и половина филм и ми правиш анализ на субтитрите в момента? Това е валидна работа. Ти си ми идол. Вкусно ли е? Да. За филма. Много правописни грешки с субтитрите. Това е сериозен проблем с филма. Ами добре. Да. Добре, лека вечер. 10! Не става за гледане. Лека вечер, скъпи зрители. Благодарим ви, че ни гледахте. Следващия път ще обсъдим субтитрите на Spider-Man 3. Да, така е. Субтитрите имаха известни грешки. Аз съм по-благосклонен от Калоян. Смисъл такъв, че не ги четох толкова много. Според мен играта на Александра Костова се получаваше. Съгласен съм с тебе, че в сцените, които бяха на плажа с Петя Добарова, имаше... Не знам, имам чувството, че не са имали достатъчно време да направят много дубли и там като че ли на моменти не бяха използвани най-правилните. Са имали много малко време да снимат на плажа. Идва облак, бързо! Между другото, част от сцените на плажа са снимани в студио, то си личеше. Специално кадъра, който е отгоре, докато те двете лежат. Да, то си личеше, че беше... Но пак, добре беше направено. Всъщност, единственият проблем от чисто продуцентска гледна точка, който аз успях да открия при този филм е, че както споменават самите режисьори, продуценти и сценаристи в няколко интервюта, те са го заснели цялото за 19 дни. И реално в действието във филма обхваща месеците между септември, защото той започва с първи учебен ден, до 4 декември. Когато се е самоубила Петя Добарова. Тоест, те са успели, най-вероятно лятото, за 19 дни да заснемат пълнометражен филм и реално да докарат така, че наистина да изглежда все едно настъпва есен, времето застудява и така нататък. Юлиан Вергов е главният антагонист във филма. Така е. Той е новият директор и общо той играе ролята на типичен авторитет, който просто прави живота на децата мизерен. Нали? Така. Мисля, това е нещо, което мога да видиш в филмите 80-те на Джон Хюс, например. Да. Смяташ ли, че са целяли нещо тук? Препратки към Джон Хюс? Трудно да си избегне сравнение с Джон Хюс, защото цялата му филмография са дума за гимназиални драми и комедии. Именно изживяването на тинейджера. Кой мога да ги е вдъхновил? Сигурно сте гледали 16 желания. Не, чакай, това беше Disney филм. 16 свещи? 16 свещи е филма на Джон Хюс. Ако така се превежда в България, но да. Предполагаме, че да. Но Юлиан Вергов, много добър актьор, неговият герой беше много плосък. Имаше едно настроение и това е: не ми хареса какво вие правите, деца. Абсолютно съм съгласен. Повече
Не, той е отговорен за нещата, които се случват. Толкова просто обвиняват него. Човек е буквално нов директор. Още свикан е с системата. И за всяко негово действие му скачат, че играл против Петя. Младата Петя. Монова? Монова е във филма, да. Защото общото, нали, връждата идва между нея и нали, Юлиан. И така, доста често, нали, тя иска нещо от него и ние като публика трябва да симпатизираме с нея, че той не й дава да получи това, което иска, защото е нещо важно за нея или за другите. Но много често тя наистина не е разумна с нейните искания, трябва да кажа. Така е. Всеки директор би реагирал горе-долу по същия начин. Да, но и в смисъл, никога не виждам неговата страна. Нали, просто една единствена сцена, където да кажем, виждаме защо нали, той взима решението, които той взима по време на филма. Просто нещо, за да не бъде просто двоизмерен злодей. Да, абсолютно съм съгласен. Юлиан Вергов в този филм играе един потисник директор, който не дава на децата, да речем, да пишат по стени в училище, някакви стени, които са предназначени за това, където пишат какви книги са чели през лятото, нали, не им дава да правят инициативи като рецитали или тържества. Това е единственото, което на мен не ми хареса, защото и двамата доскоро сме били... Те искат той да прави ремонти на училището и те искат да е готово до края на седмицата. Да, и всеки човек, който се занимава с бюрокрация и по машини, те неща осъзнават, че това е напълно неразумно. Вие сте на 16, връщайте се в час. Така е. А и няма директор, който да забранява по принцип на учениците си да правят рецитал или тържество. Поне аз съм учил в 3 училища и никога не съм срещал това. Напротив, в днешни дни бих казал, че повечето директори даже гледат да усвояват европари по този начин, правейки разни извънкласни дейности и подобни неща. Готия човек, какво направи? Ти го правиш, за да ядош с Петя, нали? Човека ще си седи, ще си яде сандвич. Моля, Пети е алергична към краставици. Нещастник. Ще гледа мач някой. Не знаеш ли? Петя беше ударена от футболна топка. Как смееш, чудовище? Страхливец! Такива неща му викат по време на филма. Той човека просто... Какво направих? Така е. Човека до някъде толкова си може. Просто той е, нали, метафора за социализма. Да, всъщност тук, нали, както и на тебе съм ти споменавал след като гледахме филма, за мен той, ако имам някакъв проблем с този филм, защото пак казвам, филма ми хареса, но ако имам някакъв проблем е, че злодея е наистина като някой от миналото. Тоест тук, ако става въпрос за дете, което пише поезия, което чувства връзка с Петя Добарова, мене ми се искаше малко повече да видя една съвременна форма на потисничество, така да кажем, срещу това момиче. Тоест, да речем да я видим как се кара с приятелите си, как се чувства самотна, как се чувства неразбрана, защото това според мен е доста по-срещано сред поетите. Да, това е нещо, което съм си отбелязал също. Разбираме рано във филма, че тя реално пише блогове. Нали, има си блог, където... Точно така, да. Всъщност имаше го това. И искаш ли си повече да навлезам в тази част? Да кажем, Пети Добарова, тя е поета, и Петя Монова, тя е модерен еквивалент на човек, който пише нали, мислите си като проза, и това е, нали, блогър. И може това да е нещо като основният начин да се бунтува също системата и да се създава, нали, проблеми за учителите. Но тя го направи, мисля, че само веднъж във филма. Да. И реално беше една сцена, където нямаше много влияние след това. Точно така. Съгласен съм. Аз мисля, връщайки се към това, което казах за 19-те снимачни дни, аз просто мисля, че този филм има нужда отгоре-долу още 30 минути, не наведнъж, но разпръснати из целия филм. Може би, добре, нека са 15, но още няколко сцени, в които да изградим малко повече образите, защото ние трябва да и съчувстваме, че родителите се разделят, а в същото време ние почти не ги виждаме тия родители. Орлин Павлов играе баща й, той е, нали, готиния баща, ходят да се гмуркат, нали, такъв чил пич, но като стане време за развода, става доста такъв държи на разстояние, рядко се виждат и още един конфликт в живота на Петя. Да, и всъщност това е за мен много голям проблем, защото Орлин Павлов е страхотен актьор и аз си мислех, че ще има по-централ, не ме гледай така, добър актьор е. Ти нямаш сърце.
И искаше ми се да го видя просто още във филма, някак си да усетя тая връзка баща-дъщеря, но пак мисля, че не са успели да заснемат такива сцени или да ги напишат просто заради кратките срокове на снимане. Да. Добре го казвам. Снизходителен си, просто едно дата път. Но нещо, което не мога да защитаваме. Приятелите на Петя в този филм, на младата Петя, те са отвратителни хора. Ние па с тебе, защото сме цветя. Просто казвам. Джула е едната й приятелка. Тя е свръх досадна. И това точно тя момичето, което винаги каза, какво си мисли, все едно, гледай си кефа. А тя как се казваше? Джула. Като те електроцигарите. Марка Джула. Имаше, да. И другия, нейният приятел, който си пара по нея, ама няма да кажем, той е пълен психопат. Чакай, приятеля на Петя. Да. Не мога да кажа какво направил, защото това е спойлер фри секцията, но тя не трябва да има причина никога повече му говори. Но все пак просто прескача този конфликт. Сега просто за една сцена се карат и след това всичко окей. Да, което е пак такъв типично нещо, което се вижда в романтичните комедии и тинейджърските филми. Трябва да ги има, защото всичките филми имат романтика и това прилича публиката. Между другото, аз си мислех, че ще се скарат. Мислех си, че ще останат скарани. Аз мисля, че е толкова важен герой, че се скарат. Мисля, че главно ще стои на заден план той. Ние един и същи филм ли сме гледали? Не, така е. В интерес на истината и неговата роля можеше да има още повече реплики. Причината, по която се скарват, също не беше достатъчно разгърната. Пети Добаро не се ли беше влюбил в чужденец? Аз не мога да застана за такова твърдение. Уикипедия. Спокойно. Не, точно защото четох малко за живота. И мисля, имаше една част, където тя имаше една единствена любов в живота. И мисля, че беше чужденец. Това ще го обясни, между другото. Да. Това доста ще обясни, значи това е ясно. Значи това просто ми е обягнало. Признавам си. Да, как ще изради тази част да го греша? Да не изглеждам смешно. Ти какво си писал? Интересен момент във филма беше, че поради още в началото, поради това, че още в началото разбираме, че Петя си говори с въображаема Петя Добарова. Да. По някаква причина аз си мислех, че нейната учителка, изиграна доста добре от Албена Павлова, на нея и се случва същото, защото те двете доста си приличат. Учителката е по литература, тя харесва Петя, двете имат любов към литературата и виждаме учителката на плажа да разговаря с възрастен мъж, игран от неповторимия Васил Банов. Много те харесвам. Не се мазня, много те харесвам. Ела на шоуто. Имаме уиски. И си мислех, че това трябва да е също друг поет. Още по-назад във времето, преди Петя Добарова, която тази учителка е харесвала като млада. И през цялото време говорят за рози, за цветя, за грамофонни плочи. И аз се опитвам да се сетя кой български поет е писал за такива неща, мислейки си, че е препратка. Това е просто съпруга и. Това е просто съпруга и. И си говорят глуткави неща заедно. И аз съм просто тъпанар. Това беше едно от нещата, които си мислех, че филма... мислех си, че Петя няма да се сдобри с героят, изигран от Ясен Атанасов. Забравих името на героя си мислех, че този персонажът на Васил Банов е въображаем и в двата пъти бърках, което беше интересно. Може би грешката е в мен, не мога да вина филма. Аз мисля, че филма трябваше да поеме друга посока. Трябваше да превърне млада Петя в истински бунтар. Да се пояди за косата, да носи чернокожено яке и да всява хаос в Бургас. Да покаже духа на младостта. И как ще да всява хаос в Бургас? Ще да обърне кофа. Добре, съгласен съм. Това е, навиме. Това е истинския бунт.
Ще им подкоси коленете на всички. Това пишеш поезия от 14 годишен, всеки го може. Обърни кофа. Ама от тия металните контейнери, това нещо колко тежи. Също, ако успее, признание. И аз бих се впечатлил. Какво друго имам в списъка? Спринтирал си половин дърво хартия, трябва нещо си написал. Да, като цяло, аз ако трябва нещо да кажа в заключение, бих казал, че този филм за мен има трима герои, които страшно много харесвам, и трима герои, според мен, които имат нужда от повече развитие, и филма щеше да бъде по-добре, ако се бяха развили повече. Предполагам, че Петя Добарова е един от които харесваш. Значи актрисата, която изигра Петя Добарова в този филм, е брилянтна. По принцип режисьора на филма много години е работил като кастинг режисьор и боже личи си. Значи това беше най-добрият избор, който можеха да направят с актриса, която е добра и която реално прилича на Петя Добарова. Това беше гениално, нали? Ясно е, няма какво да го коментирам. Александра Костадинова според мен е страшен талант и тепърва ще има да гледаме страхотни роли от нея. И Албена Павлова. Може да я гледаме в Маймуна 2, завършенето на Маймуната. Този път с отмъщение. Това ще бъде много интересен филм, наистина. Дали са 2 калашника на Маймуната и яко LSD. Това лято. По кранините на София. Панзете се. Шимпанзето идва. Ако някой си търси сценаристи, нали, очевидно седим в бар по цял ден. Не че нещо, ще пишем за храна. Кои са другите герои, които харесваш? Другите герои, които не харесвам, проблемните ми герои във филма са Орлин Павлов. Той играе Орлин Павлов. Това е българския Леонардо Ди Каприо, според мен. Ако му дадат правилна роля... бива го в една роля и това е. Орлин Павлов е добър, Каляне. Ти си пиян. Не, ти си пиян. Ти си пиян. Ти си. Хъпни си малко. Сипи ми още. Опипнах ти устните. Какво очакваш да стане? Ти нямаш душа. Орлин Павлов смятам, че е добър актьор. И ако му се даде правилна роля, ще разкрие напълно потенциала си. Да. Другите двама герои, които не харесвам, са може би до някъде приятеля на Петя. До някъде. Монева във филма, който пак отново смятам, че просто е недоразвит. А пък единственият герой, който напълно така, просто на мене не ми допадна никак, е на Юлиан Вергов. Просто това е герой, който изцяло може да се преработи. Ако аз правех филма, но не го правя, защото съм беден и виса в бар, а други хора са го правили и са рискували нещо, аз само критикувам. На здраве. Караш такси са. Рискуваш всеки ден. То е един риск. Кои са героите, които харесваш освен Петя? Алиса Атанасова, която играе Петя Добарова, и учителката, госпожа Иванова, мисля, че беше. Основният ми проблем с този филм. Идеята е, че това са паралели между двете Петя. Нали? Какви подобни животи живеят, но просто да го кажем. Живота на модерната Петя Монова и нейните проблеми не може да се сравня с Петя Добарова, която живеела през 70-те в социализма. Да. Добре. Съгласен съм, че наистина не беше представено толкова драматично, колкото трябваше. Истинската Петя Добарова имала истински проблеми. Добре, истински конфликти, скарвания, които са обръщали мнение цял град срещу нея. И от модерната Петя има, нали, просто проблеми на модерна тинейджърка. Добре, нещо в заключение, ако искаш да се едно финал. Ако ще правиш филм за живота на Петя Добарова, направи филм за живота на Петя Добарова. Да, но режисьора каза, че те точно това не са искали да правят. Аз не искам прекарам петък вечер в бар. Сам с тебе. В заключение аз бих казал, че препоръчвам този филм. Въпреки всички критики, които отправих, според мен филма е хубав, той знае коя публика преследва и мисля, че е един добър семейен филм, който ще бъде оценен точно от семейства, майки с малки деца, бащи с дъщери,
приятно прекарване и не е нещо твърде ангажиращо и твърде тежко, като все пак засяга теми, като за възрастни. Може би наистина ще е подходящ да речем за хора между 12 и 14 и хора Ако между... ги запознаят с Петя Добарова. Ако ги запознаят с Петя Добарова, да, всъщност ще бъде страхотно. Да. Знаеш какво, да. И аз препоръчам Ръба на 17 с Хейли Стайнфелд и Вуди Харелсън. Подобен филм с подобна тематика. На здраве. На здраве. Метафора за целия ни живот. Обичам белият цвят, бялата душа. Обичам белите снежинки. Сега, тук е важно да се спомене, че във филма става въпрос за самонараняване, което е доста сериозна тема. И между другото, поздравления на всички, които са правили този филм, доста отговорно са се отнесли към това нещо. И наистина, ако има нещо, което харесвам в този филм, е, че той носи съвременното послание към младите хора да не стигат до подобен тип неща. Казва, че нещата се подобряват. Да. Все пак има някакъв лъч светлина. Наистина от 79-та година сам сме направили някакви крачки в правилната посока. 40 години обикаляш из пустинята. Не е ли време да пристигнеш вече? От теб зависи. Као, сега толкова сме говорили за Джон Хюс. Аз ще им да нападна Юлиан Бергов. Бити ви новините, идвам! Кажи му, че брояча работи. Или работеше ли? И